В Испания се провеждат местни избори. Жителите на 12 от общо 17 автономни области в страната гласуват за кметове, общински съветници и регионални парламенти. Кандидатите се борят за общо 8000 места. Социолозите допускат смяна на властта в няколко области, включително Арагон, Кантабрия и Ла-Риоха. Очаква се най-оспорван да бъде вотът в големите градове, сред които са Барселона и Валенсия. Местните избори в Испания дават възможност на партиите да премерят сили преди вота за парламент, който ще се проведе през есента. Според проучванията към момента ще има ново коалиционно правителство, тъй като нито една партия няма да събере достатъчно подкрепа за самостоятелно управление.